Какво да бие, бе? Какво да бием? Аз бих тук нички и то нищо. Да, и аз ще си бъде Тани набих и ще троне работа. Хората. Една минута, Дрейк. И аз бекна, защото нямам сила за този разговор. Гледай, Тани, Тани. Какво правиш? Уд, бе! Къв уд, бе? Уд, бе! Къв уд, бе, педе? Я вземи Тони. Дай мисля, че имаш 4 секунди, а то си... Къв уд, бе, педе? Предрасал тук му си. Айде те да правим барона. Олина. Аз отивам да правя барона. Дрейка. Такъв Дрейк идва и за барона. Аз не... Ние сме до барона, сега ще ходим до Дрейка.